Променени са критериите за отпускане на месечна целева помощ за семейства с деца до 14 годишна възраст при обявено извънредно положение или епидемична обстановка. Условията за получаване на такава помощ са: детето да е до 14 години и да не посещава образователна институция заради епидемичната обстановка. Ако родителите не могат да работят от вкъщи, нямат платен отпуск и не получават обезщетение за безработни. Ако родителите са без работа, но получаваното обезщетение е под 915 лева. Ако родителите се самоосигуряват и не могат да работят заради въведените мерки. Ако средномесечният доход на член от семейството е под 915 лева. Размерът на помощта се определя от броя на децата и от броя на работните дни, в които децата не са посещавали училище или детска градина заради епидемичните мерки. При над 10 работни дни за едно дете е 610 лева, за две и повече деца е 915 лева. Ако децата не са присъствали от 6 до 10 работни дни, за едно дете се изплаща 305 лева, за две и повече е 457. А до 5 работни дни, за едно дете се изплаща 152 лева, за две и повече деца сумата е 228. Месечната целева помощ се отпуска въз основа на заявление-декларация в дирекция социално подпомагане по настоящ адрес най-късно до края на месеца, следващ месеца, за който в учебните заведения са въведени ограниченията. Наред с заявлението са необходими и документи за брутните доходи на родителите за месеца, в който са въведени ограниченията във връзка с епидемичната обстановка. Служебна бележка от работодател, че служителят е в неплатен отпуск и не може да извършва дистанционно работа от вкъщи. И служебна бележка, че детето не посещава училище или детска градина заради въведените ограничения. Заявлението се подава в дирекция социално подпомагане по настоящ адрес, лично или по пощата. Също така може да се подава и чрез електронен подпис или персонален идентификационен код на Националния осигурителен институт.